какво става, хора? И добре дошли в третия епизод на Clash of Clans в канала на HughGaming.bg. Както виждате, имаме готова армия, ще атакуваме този епизод два пъти, защото има Earthquake евент и ще си дам джемове, за да атакуваме също. Така, ето го евента, Earthquake, вместо за 140-14, Dark Elixir, тук пускаме храсти да оберем, за да има джемове. Охо, джембокс. Пускаме и нея. Но не. Не се интересувам за сега от клана, ако намеря хубав, ще влезна в някой. Ще имаме 65 джема. И ще можем да си направим още една армия. Тук мога да направя скоро мой клан, 6000, като съберем повече абонати. Искахте да влезнете в клана, така че ще го измислим по-нататък. А до тогава ще или ще сте без клан, или ще разглеждаме с клана. Нека направо да започваме с битката. Не. Не. Този може би. Не. Да. Не. И този не. Не. Пускам от начало. Не. Този може би. Да, този ще е. Пускам Lightning и земетръс. Стандартната атака. Хогове. Рейдж. Barbarian King и Archer Queen. Добре, Barbarian King там справя добре. Тук пуснахме пеките, за да танкват отзад с Archer Queen. Доста добре, там си бият, тук също. Обаче ще ги вземем ли 50% или не? Взимаме ги. Barbarian King почти умря. Ето 50%. Пеките Barbarian King там си удрят. Тук се прави много добре. Пеките там се опитва да стигне до Танхала. Дали ще успее да го бутне? Мисля, че няма да успее. Barbarian King умря. Всичко стрели в пеката. Пеката може да успее да бутне Танхола. Да! Успях. Ето тук вече. Archer Queen е на малко. И това беше 288%, 16 секундки. Добре. Вземем си тук бонуса. Пускаме още храсти и тънкове, за да може да съберем малко повече джемове. Пускаме си армията. Готова армията. Нека направо атакуваме. Този не. Този също. Не.
Тук ще има Тесли и големи бомби. Не мисля да рискувам. Че ли този, да. Пускам Lightning. И сега заметъс. Пускам хоговете. Пускам Рейдж. Пускам пеките, всичко. Осъзнате ли какво забравих да направя? Забравих да хилнам Barbarian King и Archer Queen. Но като че ли пеките ще се оправят с 50%, така че съм спокоен за сега. Там двете пеки си бият, тук тая също. Пеката тук бутна Barbarian King. Онези две пеки още бият. Доста добре за сега. Всичко по тях бие, а онази пека там си бута 50% една звезда. Сигурна победа вече. Пеката отива към Таунхола. Ще успели да го бутнат Таунхола, другите пеки си отидоха. Така. Давай, пека, давай, давай, давай! Ще успееш! О, не! Не! На колко малко остана! Добре, пак победа. И хора, това ще е за клипчето. Ако ви е харесало, лайкнете го, абонирайте се и ще се видим пак следващия път.